И какво става, хора? Аз съм Самуил и вреждаш в моето първо видео. Днес ще играем на Brawl Stars. И да, знам, че съм слаб. Да, играл съм я преди. Липсват ми мегабоксовете. И нека да играем. Искам първо да ви покажа героите, но са малко. Ето. Шели на втори ранг. Нита на първи ранг и та Луми на пети ранг. И да, трябва ми 200 за такова, забравих му името. Иначе имам гаджет. Да, Star Power. Така че нека да започваме да играем. Play. Showdown. Duo. Така. Зареждай. В смисъл, хора, честно да ви кажа, като те съм я играл, но и тая игра в Brawl Stars. Не. Не, това. Забравих му името, как се нарича. В смисъл, Нита е силна, ама малко лесна за убиване. Зареждай. Зареждай. Ушит, почвам да бегам бат. Шит. Дем, брат. 4 ме гонят, брат. Да умира. Ого, пара. Сори, хора, че не мога да казвам р, просто имам проблем с зъбите. Еги. Мисля, че не виждам. Умри. Yes. Това? Какво имам? Пари. Монети. В смисъл, играта почнах 2020 година и да. Добър беше на играта и дайте още на или играйте. Когато поканиме Мани, не поканам руснаци. В смисъл, хора, знам малко руски, знам английски и да. Така. Shit. Рисо храста, рис. Да даде един храст. В смисъл, хора, това ми е най-новия герой. Има ги кефи доста, защото има такива 2 застреляне. Сещате ли? Такива. Много бързо зарежда и да, кеф има. В смисъл, знам почти всичките герои, ама новите не ги знам. Трябва да проверя как се казват. Шит! Умре. Сега. Не, озоната, не бе! Не озоната, бе, шматко! Не бе! Сата маймуна. Лез. Шит! Бери. Не
се приближавай. Знам го той, преди съм го имал в стария акаунт. Умри, бе! Умри! Пак умре. Само като то влезнал зъм. Еми, това е. Пак ли имам студи? Кой да взема? Гъс, Джаки, Ейбит, Карл, Тик. В смисъл, Карл преди имаше много яки скинове и визирам него. Ето сега ще ви покажа какъв много як. Ето сега ще ви покажа много як скин, не искам. Ето, само да го намеря. Его. Много як. На мен ме кепи. Имаше и още един. Къде беше? Май са го махнали супер. Не. Село. Еми, да. Дайте още на. Ама на кое? На Джеймс Рап или на Броубол? На Броубол, че не съм го играл. От една седмица. Трябва да поиграем често, защото да направя повече купи. Вземам тук, вземам. Вземам пазата, вземам пазата. Та ще я паза. Шит. Да ги облича. Ето. Давайте, бе, давайте. Вземай топката, взимай я. Хайде! Браво. Shit. Дай сега ще пазя. Ето е. Брок иска да ще помня. Аз направих тия. Много ми липсват мегабоксовете, бе, брат. Имам още такива. Ого! Дайте първо с тия неща. Само рейер, бе, брат. Я? Чекай, не. Това е крол, преди го има. Може да го завърша и така. Да, може да е много бързо видео, ама не знам. И чао от мене, бъдете живи и здраво. Peace out.